тръбата. Машина за сматици. Значи кой иска тук си направи малко парна? Абе, да заболи ли тук мотора? Да заболи ли тук мотора? Ма само от мотора или? Два кама, то 50 кило. Абе, да руна от мотора, че как се приберем у нас, не знам. Какво ще обяснявам, какво ще лъжим? Това за хемороиди, че трепал мотор. Това са напълнено. Това ли ми ще го залечиш, бе? Това ще бим. Монстър. Монстър. Да, малко по-европейски го дай, бе. Следващия път на Red Bull. Кво е това монстър? Може от много отвратителна напитка, не знам, неко проваля го. Това си разпоти бръжляна от уста, бе. Къде, бе? Това за къдем, бе? Ти казава жена ти наберет бръжляна до вас. То беше за цветница, ама. Ще бъде ли, Оги?